Здравейте! Днес темата на предаването Актуално е спортното катерене. Намираме се пред зала Васил Левски към Национална спортна академия. Тук в момента се провежда катерачна среща, а по-късно ще се проведе и състезание в дисциплината Big Jump. Останете с нас до края на предаването, за да разберете повече за това интересно хоби и за магията, с която запленява толкова лесно. Катеренето може да се окаже страхотно преживяване, изпълнено с спиращи дъха емоции и екстремни ситуации. Още повече, когато сте увиснали на място с невероятни гледки. По-запознатите с този спорт твърдят, че практикуването му закалява не само физиката на човек, но и щедро обогатява неговите духовни качества. Но за да се стигне до скалното катерене, всеки трябва да мине през катеренето в зала под вниманието на някой опитен инструктор. Това хоби може да бъде толкова забавно и интересно, дори когато си затворен между 4 стени, стига те да са високи и обсипани с всякакъв вид маршрути. Тази катерачна среща се провежда благодарение на клуб по катерене и алпинизъм към НСА. Организаторите са осигурили над 30 болдера и 20 маршрута с категория на трудност от 4А до 8А, които са на разположение за свободно катерене до 16 часа, когато ще започне състезанието Big Jump. В него участват само най-опитните и издържливи катерачи. Всеки се измисля скок, колкото по-труден, толкова по-добре, защото другите участници ще трябва да го повторят. Ако не успеят, ще трябва да напуснат състезанието. Ето защо най-последни остават само най-добрите. А сега нека научим нещо повече от един от организаторите на това събитие. Здравейте! Първо, бихте ли се представили? Да, здравейте! Казвам се Станимир Желязков, асистент съм по туризъм и алпинизъм в Национална спортна академия. Работя тук в спортна академия и съм един от основните тук организатори на самото събитие. А какво ще се състои днес? Какво има? Ами, това е катерачна среща, която представлява едно открито събитие за всички хора, които се катерат. Която катерачна среща има няколко елемента. Първият елемент е, че имаме маршрути, които са подредени по самата стена. Едните са болдари на ниската част на стената, другите са маршрути за трудност в високата част на стената. Катерачните срещи имат за цел да се популяризира самото катерене и една част от тях има състезателен елемент. Състезателен елемент, състезанието ще бъде Big Jump, стил папагал се казва. Самата форма на самото състезание.
и то ще започне в 4 часа. А катерачната среща в момента се провежда? Да, по самата стена има направени 36 болдъра, това са на ниската част на стената, и 20 маршрута, които са на въже, маршрути за трудност, които са с различна категория на трудност. Има лесни маршрути, има и трудно, просто за всички, които желаят да катерат, те го правят по всякакви маршрути. Целта на самата среща е хората да няма много състезателен елемент. Имаме една част състезателен елемент, другото е просто събират познати приятели, катерат, обсъждат мнения, самите маршрути за катерачни истории от този сорт. Разменят опит. Да, опит, да. Какво точно е болдър? Болдърът, това е катерене на ниски камъни и скали, от порядъка на от 2 метра до 6, 7 до 8 метра, като катеренето е без въже. Обикновено движенията са трудни, а може да са и лесни, нали? Осигуряването става с крешпад, така наречен крешпад или дюшек. В залите това са едни големи дюшеци, както виждате назад, а на скали, когато се ходи, това са едни по-малки дюшеци, които се поставят, нали? Хората катерат и падат на самите тях. Това е една от най-атрактивните дисциплини в момента и най-бързо развиваща се дисциплина. Имаме най-много участници по принцип в този тип състезания. Най-интересна е и самите хора, които почват да се занимават с болдъра, напредват доста бързо. Състезателното катерене е спорт, произлязъл от алпинизма, но въпреки това е самостоятелна дисциплина. Разбрахме, че има 3 различни дисциплини – трудност, болдър и скорост. По принцип, колко състезания провеждате в година? Специално на нашата стена, тук в Спортна академия, провеждаме 3 до 4 състезания. Правиме винаги по 2 катерачни срещи, един болдър, който е държавно първенство, или кръг, или държавно първенство, и едно състезание за трудност. Предстои ни през май месец да направим състезание за деца. Втори кръг от републиканския шампионат ще е тук, така че ще бъде интересно. А щом участват дори деца, значи, че не е чак толкова опасен спорт? Разбира се, значи спортното катерене това е спорт, който в Германия, Австрия, Франция, Италия и Испания, това е един училищен спорт. Както хората в България играят футбол, волейбол и е застъпено в учебните програми на самите училища, така и катеренето е застъпено в тези страни. Сега, при нас първа, нали, започва, то се развива доста отдавна, между другото се развива катеренето, но някак си не се популяризира така чрез медиите и хората не знаят много за нашия спорт. Вие колко често ходите извън залата за се катерите? Някъде по скали? Кое ви е любимото място? Много са. Всяка седмица се ходи. Обикновено през седмица, когато се работи, нали, се ходи на стена, но събота и неделя катерачи ще ходят на скали. Сега най-интересните места около София, това са Лакатник, Враца, Боженица, Карлуково, Тетевен напоследък се откроява като един нов интересен обект. Много са местата. А има ли сезон за катерене или може да се практикува през цялата година? През цялата година общо взето. Проблем е декември-януари, когато има много сняг, но дори и тогава на Лакатник на връжите дупки. Нали, е слънчево и има приятни дни, което става за катерене. Така че общо взето това е един целогодишен спорт. Катеренето по ледени стени, то влиза ли в вашия клуб или се е отделно? Да, влиза. Правим го януари-февруари. Ако са добри условията, още от декември. И прави се по замръзнали ледени водопади и по миксови стени, които